Пази се само. Още по-настрани. Ела се. По-ще видим, ще пращам да видим това стара резолюция ги е изкарал. Годината. Кара па е тия филм. Тата те ба. Е, е обаче да стои там. Аз съм галактическия стопаджи. Дали ще ме вземе или ще ми каже, кой стеж за тези обунак? И аз. Давай. Я не назадно. А? Я не назадно, викам. Се качи. А там има един много хубав пътя. Ще нам си друг страна. Газ! Аз направо ще чакам ти, ако ще го пускаш тук с твоя. Няма за какво. Да ни беше качил. Бати нещастник. Верно. То се вози.